Вече на всички стана ясно, че скоро няма да има нови играчки. Дори в момента да си сипят вагоните с пари, по-рано от 3 години няма как нови изтребители да се придобият, летците и техниците получат подготовка и ние да носим дежурство. Няма технологично как да стане. Нашата огромна задача в момента е да стабилизираме това, което имаме, възможно най-кратко, за да може нашите летци да летят и да бъдат в състояние да изпълняват своите задължения. Това за нас е големия залог.